Съвсем различна е една комуникация по имейли, размяна на едни писма, която може да трае с месеци. Виждайки се лице в лице, нещата стават много по-бързо и ако се притесняват, че усреща говорят на румънски, имаме преводач. Тоест пълно съдействие и подкрепа на бизнеса. Абсолютно. Това е нашата роля. Значи ние си даваме сметка, че като неправителствена организация трябва да подпомагаме бизнеса в Плевен, да може той да излезе спокойно и конкурентно на румънския пазар. Свикнаха ли собствениците на частни фирми да ви търсят за такава подкрепа? Има ли интерес? Има интерес. В началото ние ги търсехме. Сега след като вече функционира центъра. Сега вече те ни търсят за контакти, за адреси на фирми, няма ли пак ходене в Румъния, защото от предния път трябва да си довърша някаква работа, някаква сделка. Има успех, определено има успех, също се получава и от румънска страна, търсят ни, примерно най-вече по отношение на иновациите. Всъщност да се върна малко назад относно събирането на базата данни и проучванията, които казах, че сме направили. Вследствие на тези проучвания открихме 10 пазарни ниши, които могат да бъдат заети, и тези 10 пазарни ниши не са продажба на боза или на мляко или нещо подобно, свързани с иновациите, както иновация в продуктите, така и иновация в начините на работа. Визиран специално клъстери и работа в мрежа. И именно на клъстери и на работа в мрежа най-вече ние залагаме. Ще я заемем тая пазарна ниша. Да, но наистина това да се случи би било много полезно за частния бизнес Плевен, би било много полезно и за местната власт, и оттам вече и за между държавните контакти. Ако щете, както и да го погледнете глобално, наистина едно такова действие се отразява в много по-широк диапазон. Определено, да. Благодаря ви за този разговор. Надявам се, уважаеми зрители, да ви бяхме полезни, защото това беше един успешен проект с успешно следствие. Проектът Информационни центрове Плевен Крайова Слатина, мост между две държави, е избран в рамките на програмата за трансгранично сътрудничество Румъния-България 2007-2013, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие.